Файраз Дирани, Енджи Диас, Ричард Бранкатисано, Мелани Ваехо и Ник Сампсън. Звездни рейнджери, мистична сила. Твърд като скала. Твърд като скала. Хубава риза. И твоята. Ти си страхотна, сестро. Гений в стихията си. Да, тук ми е мястото. Да? Извършили са нова атака. Ето, човек е превърнат в камък. Чип, трябва да ги отбелязваш. Да, прав си. Сега ти си шеф, нали? Той схваща бързо. Всяка цена ще падне под могъществото ми, защото съм цар на безцениците, закрилник на сделките и герой на колекционери и потребители. Хайде, стига. Последно пипване. Сега наистина си цар на безцениците. Нямаме такива касети, идиот. Качеството на тези записи е ужасно. Хайде, не се мотай. Качи се в колата си и върви другаде. Тоби, защо си толкова сърди днес? Постя. Искам да пречистя ума и тялото си. Никаква храна. Отказвам се от пържолите, от пържените картофки, от тортите, от всичко. Толкова съм гладен, че мога да изям магазина. Ей, приятел, тук не се внася храна. Къде е Ник? Хванахте! О, не. Махни тази камера. Хайде, Ник, не се срамувай. Аз? Не съм от тези, които се крият зад камерата. Не се крия. Наблюдавам те, Медисън. Снимаш как се забавляват другите, а не ти остава време да се позабавляваш ти. Забавлявам се. Така ли? Да. Кога за последно си правила нещо различно, нещо спонтанно? Спонтанно? Добре. Вчера си купих паста за зъби. Винаги си купувам ментова, но си казах, че ще сложа ново начало и купих с плодов аромат. С плодов аромат? Да, с плодов аромат. Ти си палавница. Тя е лудетина. Истината е, че спасявам света и нямам лично време. Да. Това не е оправдание. Срам те е да го признаеш, нали? Не ме е срам. Моля те, при последното ти излизане на мода бяха тези обувки. Дори Тоби не си ги спомня. Никой не те пита, Лили? Добре. Щом искаш да си толкова странна, аз не мога да те спра. Излизам на разходка. До скоро. Дано се оправи. Снощи имаше нова атака в този квартал. Четох за това. Превърнали са в камък горкия човек. Като всички останали. Ужасно е. Да. Доста страшни неща станаха, откакто рейнджерите се появиха в Брайан Руд. Да. Да, господарю, в момента изпълняват заповедите ви. Добри новини. Вкамених поредния човек. Той ще вкаменява жителите на града, докато Брайан Руд заприлича на гробница. Това не може да се нарече мощна офанзива. Оставете нещата в ръцете на армията ми. Приготви ги за действие. Междувременно изпратете това създание обратно, за да нанесе поражение. Както желаете. Утра, Норкоа, Узаро.
Клер? Клер, къде си? Тук долу. Тук? Мисля, че пак допуснах грешка. Боже мой! О, Господи! Съжалявам. Има проблем. Зандър, какво става? Усещам тъмна сила до самата гора. Явно е онзи, който вкаменява хората. Трябва да го спрем. Чакайте, къде е Мади? Ядос се излезе. Ще я извикаме, ако имаме нужда. Добре. Обедна почивка. Сега се връщаме. Обяд? Какво ви казах? Не ми говорете за храна. Никога! Не мога да повярвам, че ми мислят за толкова стеснителна. Мога да съм спонтанна. Едно срамежливо момиче няма никога да отиде при онова момче и да го поздрави. Изглежда зает. Ще изчакам, докато се поосвободи. Какво толкова? Хайде! Можеш да го направиш. Хайде! Утре. Ник е прав. Аз съм жалка. Добре, ще им покажа, че мога да отида при него и да кажа... Здравей! Мади беше бясна, когато излезе. Жени! Какво си казал? Да, какво и каза? Нищо не съм и казал. Защо не се съсредоточим в мисията си? О, не! Вижте! Закъсняхме. Вече е минало тук. Това е потресаващо. Харесва ли ви каменната ми градина? Скоро всички ще станат като тях. Никога! Вълшебен меч! Ник! Хайде! Това свърши работа. Сега никой не може да ни спре. Не! Всяка седмица ли играеш тук? Да, но ще се радвам да виждам и теб. Трябва да вървя. Добре. Надявам се да се срещнем пак. Аз съм Бен. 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 Медисън. Мади. Какво става? Покажи им. Какво? Махай си от тук, бягай! Сестрички, Мади! бягай! Мади! Лош късмет. О, не! Вещице! Ще си платиш за това. Вълшебна палка, стихия на торнадото. Искаш ли още? Тъпо момиче. Разбери, че не можеш да ни спреш. Особено след като сте с човек по-малко. Спри! Трябва да я занесем в Рудгор. Зорва Димире Каус! Магията на това създание е много силна. Ще я спрем само, ако го унищожим. Ще го унищожа. С голи ръце. Спокойно ви. По-спокойно, моля те. Пази се. Ако действаш необмислено, ще свършиш като нея. Прав е, затова вкамениха Мади. Не биваше да излиза сама. Какво означава това? Главозамаяла се е. Ти не познаваш сестра ми. Може би изглежда срамежлива, но има сърце на войн. Да, затова винаги се крие зад камерата. Нищо не знаеш. Ето защо се крие зад камерата. Представям ви диджей Вида. Обичам те. Най-добрата сестра. Давай ви! Няма да забравя Зандър. Той е добър приятел и виртуоз на скейтборда. Никой не е правил това без да загуби живота си. Чип Торн. Познавам го от първи клас. На света няма друго момче като Чип. Да! Какво ще кажете за невероятния Зандър?
А ето го и Ник. Новото момче в града. Още не го познаваме добре. Но аз съм сигурна. Той е специален. Това са приятелите ми, стари и нови. Знам, че мога да разчитам на тях. Всеки се изразява по различен начин, Ник. Медисън го прави с филмите си. Права си. Не знаех. Не биваше да говоря така. Ще те измъкна от тази каша, Мади. Обещавам. Вече имаш някаква представа. Нов код. Той се върна. Готови ли сте да направите това за Мади? Да, ние сме бетон. Извинявай, сестрички. Готови! Готови. Готови. Вълшебен източник, мистична сила. Галвит Мисто Рейнджър! Галвит Мисто Аеротан. Запалване. Хайде, приятели! Да. Напред! Къде отивате, рейнджери? Унищожете ги. Внимавай! Това е засада! Трябва да спрете това чудовище. Аз ще задържа Корак и хората му. Да, но внимавай. Ще се видим. Заловете го. Ето го! Само загрявах. Назад. Вълшебен арбалет. Да! Всичко свърши, червени рицарю. Така си мислиш. Трябва да спази обещанието си. Удариха ме. Трябва да използвам нов код. Галвит Мистор Мотро. Мистичен мотор. Какво? Да. Не е зле, нали? Невъзможно. Да. Това вече ми харесва. Напред! Спрете го. Не и този път. Огън! Атака! Просиш ли си го? Време е за шоу! Искаш ли още? Минавам отгоре! Огън! Завъртане! Завой! Да! Какво ще кажете за това? Гледайте!
Хайде! Довиждане! Сега е мой ред. Добре! Връщам се. Блокирай това! Вълча атака. Да вървим! Магията ти не е достатъчно силна за мен. Вече е. Идвам, Мади. Пак ще се видим. Хайде! Тъпи рейнджери! Те са твои. Ще вкаменя този град. Само през трупа ми. Да! Достатъчно. Ник, страхотен си. И аз искам такъв мотор. Стига злини за днес. Вълшебен жезъл. Това е много лесно. Рефлектус Торго. Не! Той успя. Страхотно. Харесва ли ти? Да спрем това. Силата на Феникса. Заклинанието е разбито. Някой трябва да ми каже какво става. Няма време. Другите са в опасност. Корак, помогни на този глупак. Утрей, Меджор. Стани. Не може да бъде. Трябва да направим нещо. Мади, ти си добре? Явно идвам точно на време. Медисън, държах се глупаво. Съжалявам за думите си. Приемам извиненията, да забравим за това. Вижте, И двамата научихме днес нещо. със сигурност. Вълшебен източник, мистична сила. Галвит, мистер Рейнджър. Галвит, мистер Фритиор! Не можете да победите! Гледай! Ще пробваме нов код. Давай, сестрички. Да! Галвит, Мисто Юниос! Това място е страшно. Да, така е. Разбрах. Това е като шахматна дъска. Ще контролираме ходовете си от тук. За щастие съм играл шах в училище. Хайде, бъдете по-сериозни. Титанова броня! Това не ме плаши. Доста си далеч. Какво? Титанов меч! Всички заедно. Древна сила! Тайнствена магия! Шах!
Покажи добрите ми страни. Здравей! Здрасти! Търсих те из целия град, Мади. Благодаря ти за стореното онзи ден. Не беше нищо особено. Шегуваш ли се? Беше много храбра. Преди това, щях да те поканя на среща, но не ми стигна смелост. Нима? Наистина? Да, доста приятно работно място. Ще ми го покажеш ли? Да. Медисън иска да излезе от черупката си. Ако той и причини нещо лошо, ще си има работа с мен. Спокойно. Тя е голямо момиче. Ролите озвучиха артистите: Лидия Вълкова, Петя Абаджиева, Камен Асенов, Красимир Коцопаров. Преводач – Кристиян Александров. Тон режисьор – Ачо Манукян. Режисьор на дублажа – Михаела Минева. Студио Медиалинк.